Здравейте, днес ще отидем на гости на Dance Academy, защото там се случват много интересни и много любопитни неща. Ще бъде много забавно, ще бъде много музикално и разбира се много танцовално. Останете с нас! Аз съм Фил, приятно ме. Разкажи ни нещо повече за танците, моля ти се. За всичко, как хрумна тази идея, как направихте школите, защо ги направихте? Аз вече забравих как ги направихме школите, тъй като беше преди 5 години, общо взето, но с много ентусиазъм и с много желание и любов към танца. Нашето най-голямо желание беше да заразим повече хора с магията на танца, да усетят какво е, да разберат, че не е само спорт, а може да е начин на живот и начин на забавление. Кажи ми, какви танци може тук човек да срещне и да се обучава? Всички видове танци. Общо тук предлагаме почти всичко, което в момента е актуално, което е интересно. Това са свинг, латин танци, зумба, народни танци, разбира се, джаз балет за деца, класически балет. Имаме брейк, надявам се да ни пропусна нещо. Може да намери в зала Фестивална. Тук ни е основната зала, имаме 3 големи зали, които ви чакат. И естествено след 15 октомври отваряме новия ни център, който е на булевард България 73, зад мола. Означава ли, че всъщност танците вървят, щом отваряте и нова школа и така нататък, ново място? Танците вървят естествено, но по-хубавото е, че хората така започват да проявяват интерес и любопитство към тях и да се докосват така, че да могат да се забавляват танцувайки. Моето пожелание към всички зрители на Urban Culture е да бъдат по-смели, да влезат в танцовите зали, да видят, че не е толкова плашещо и че е изключително приятно. Това ли почвам? Да. Работим ли? Добре. Моите танци са бибоинг. Хората както ги познават като брейкденс, което е грешното име реално, истинското е бибоинг. Най-сложният брейк елемент е да имаш характера на танца. Човек може да се научи да танцува хубаво брейк навсякъде, стига да има желание. Едно от местата, на които даваме уроци по бибоинг, не брейк наско, защото брейк е грешното име, а ние държиме да се знае как ни се казва танца, е Dance Academy. Напишете просто във Facebook Макоза Ностра Family, ще ви дадем инфо за всичко. Това е. Сега това, което видяхте, беше зумба. Надявам се да ви е харесало. Много яко, много скокливо. Какво представлява? Да, това е нещо много енергично. Зумбата е съчетание между зумба и фитнес. Това са танцови стъпки, които са в тип аеробичен тип, т.е. нещо по-бързо, което те кара да се изпотиш, да кабиш калории и съответно да си във форма след това. Стегни корем, моля ти се. Само с зумба ли го направи това тяло? Не само, ако трябва да сме честни, също така с много ябълки. други. Да, с ябълки, зумба и тези 3 неща. Танцувате много готино. От колко време? Аз лично от 13 години. От първи клас. Няма да казвам колко време е това. Че от 2 години най-много той да танцува. Любим танц? Всички. Да. Аз не мога да кажа любим танц. Всеки танц носи емоции. Зависи от настроението. Всички. Смисъл, което идва от сърцето и душата, това ми е любимо. Кога и къде са вашите часове? Нашите часове са в Dance Academy. Вторник, четвъртък, събота и неделя. Забавлявайте се. Усмихвайте се, обичайте се, вярвайте се. И танцувайте. Много танцувайте. Dance Academy. Само. Не само. И другаде. Айде стига. Това, което гледахме преди малко, какво е? Това беше Чарлстон. Изглежда нещо от сорта на свинг. То е свинг. Така ли? А Чарлстон се нарича по-специализирано. Свинг се нарича направлението от танци, както в салсата има различни направления, като румба, бачата и така нататък, така и в свинг танците има Чарлстон, линди хоп, бълбуа, буги-вуги и още много най-различни. Добре, че ме светнаха, наистина това не го знаех. Твоите любими танци какви са? Моите любими танци са и Чарлстон, и линди хоп. Общо взето това направление ми е. Кое е най-важното в тези танци? Най-важното е да има настроение.
Моите танци са MTV Street Dance. Добре, с малки или с големи е по-лесно да се работи? Ами, с малки може би. В смисъл, те са по-ентусиазирани и дават всичко от себе си. Такъв отговор за първи път чум. С малките ти е по-лесно? Да. И се оправяш по-добре? Абсолютно. Добре, големите какво правят? Големите научават стъпките, кефът се, ходят по дискотеки, но малките дават всичко от себе си и избухват много здраво. От колко време се занимаваш с танци? 13 години. Пожелавам на зрителите на Urban Culture да слушат много музика, да гледат вашата прекрасна телевизия, да танцуват, разбира се, и да се забавляват преди всичко. Аз преподавам джаз и модерни танцови техники или по-популярното контемпорари в Dance Academy. Може ли човек да се научи да танцува контемпорари? Струва ми се доста сложно. Ами аз се научих. Сладурчите, защо сте днес тук? Ами За да се забавляваме и за да танцуваме. Ти обичаш ли да танцуваш? да. Какво танцуваш? Латино танци и балет. Твоите танци са? Танго. Тангото е какъв танц? Тангото е стандартен танц. Стандартен избрах, защото има повече контакт с партньорката. Танците са за всеки, както и готвенето, както и абсолютно всичко е за всеки. Просто трябва да има желание. Това е. Всичко е забавление. Ти защо танцуваш? Аз ли? Хубав въпрос. Ами, ще отговоря малко по-просто. Когато танцува човек, е истински. Когато танцува, е той самият. Ориенталски танци. Да. Защо тях? Ами, първо бяха други танци, но накрая се спрях на тях, тъй като мисля, че те са най-подходящи за една жена. Те са наистина много здравословни, колкото странно да звучи. Освен, че носят много добро настроение, развиват много добре женското тяло, помагат при редица проблеми, дори гинекологични такива. Не ми казвай, че танцуваш заради това. Не, най-вече за удоволствие, разбира се, но... Моите танци са народни танци. Защо избра народните танци? Кои танци да избера? Брейка, хип-хопа, латиното. В брейка и в хип-хопа колко момичета си виждал на едно и също място? Наведнъж. В народните танци, в ансамблите има от 30-40 момичета. И общо взето заради това почват всички момчета народните танци. Значи ти започна да преподаваш, защото има много жени? Не, започнах да танцувам, защото има много жени. Преподаването вече е последствие. С другите танци как си? Много съм зле. Много зле. За разлика от колегите ми, дето са добри в повечето танци, аз се справям само с народните, с другите съм много зле. Твоето пожелание към всички не можеш ли да танцуват в България? Няма не можеш си да танцуват, всички да се запишете да танцуват. Къде? В Dance Academy София. Това беше и Светът на танците, заедно с Dance Academy. Надявам се, че ви е харесало и че ще започнете да танцувате. Утре всички заедно ще се пренесем обаче в света на екстремните спортове и скачането с бънджи. Ще бъде много любопитно и много подлудяващо. Не го изпускайте и предаването утре, защото наистина си струва.